Ако имаш проблеми с самочувствието, имам работеща система, която ще ти помогне. Разговори за възрастни, част 2. Задай си простичка цел и се предизвикай да я постигнеш на всяка цена. Например, 20 лицеви опори дневно за 50 поредни дни. Или да ставаш 6:30 всяка сутрин за 40 поредни дни. Едни от най-големите разочарования в живота ни всъщност идват от предателствата, които сме преживели. С едно обикновено предизвикателство лесно ще си докажеш, че няма да предадеш доверието си. Спазвайки обещанията, които си дал, ще си повярваш. Повече доверие към теб самия води до по-голяма увереност и натурално до по-високо самочувствие. Тествала съм как това прелива в още области от живота. Използвам инерцията, която съм събрала от този малък успех и си казвам: щом с това се справих, защо да не мога и с следващото? Освен, че изграждаме устойчиво самочувствие, с тази система често свършваме и доста работа в материален план.